Честита победа! По-лесно ли дойде тя от очакваното? Благодаря. Ами вижте, като казах и на вашите колеги, че като се погледне резултата е лесно, но мисля, че до втория гол матча беше на кантар, както се казва. Може, ако ни изравнят, може да отиде в другата посока, така че сме доволни от победата. Имаме сега няколко 2-3 дни тренировка, след това почивка и не се подготвим за следващия матч с ЦСКА. Успокои се вече всичко във Варея? Успокои се от към футболна гледна точка. Другите неща се надяваме да се успокоим следващите дни. Лесно ли е да се мотивират футболистите, когато се знае, че има задължения? Да ви кажа честно, аз съм тая дума мотивация. Нали, някои мачове губи отбора и колегите почва да кажат, но той не може да ги мотивира. Кога е мотивация? Аз мисля, че тези хора, които дойде матч и тренировка, казах и пак повтарям на вашите колеги, съм просто в изумен, нали, в от към добрата гледна точка, от тяхното желание да тренират и да играят мачовете. Проблемите ги оставят с облеканата, след това си идват естествено на място, но пък важното си свършили работа и съм доволен от тях. А тогава вие как работите при положение, че знаете, че има напрежение, има задължения, да не казваме пак мотивация, но по някакъв начин трябва да обясните на футболиста, че те трябва да излязат и да спечелят и в крайна сметка отбора да върви напред. Ако мога да допълня само въпрос, как изглежда Варея така, че все едно нямат тези проблеми, за които всички знаем? Ами вижте, имаме си, можем аз съм така и малко с времето се успокоих и не сме много в крайности. Просто казвам, че да си изведем, си изиграем матча, тъй като сега да спрем, да играем и да паднем, нищо няма да се подобри. И както се казва, и футболистите имаме добре, примерно да сме в челото на таблицата, сме в първата шестица, да сме вече пети матч без суха мрежа и да, както се казва, хората говорят позитивно за тях, тъй като ако в тази ситуация, каквото и да направим, ако загубиш 2-3 мача, никой няма да каже след време, те падаха или си колко мача, предвид на това, че може би не са им плащали, имат забавяне. Резултатите след една седмица остава резултат. Така че доволен съм от първо от дефанзивния план, както играха, винаги имам резерви към офанзивния. Има ли опасност наистина Верея да не завърши първенството или поне със сигурност ще доиграете шампион? Вижте, аз като дойдоха да ме потърся да стана тренер, беше гарантирано, че всичко ще е окей, така че тези въпроси наистина не съм аз човека, който да договаря на вице-президенти, президенти на клубите, собственици. Така че е нормално тях да попитате, тъй като ние нашата работа се свършихме, имаме някакви уверения, че се потърсят варианти, така че това е. Господин Илиев, ще играете ли контрола в паузата или само ще тренирате? Помолиха на предите на един отбор, който е отказал. Други ден, сряда, не е много прието след два дни да играеш пак матч, но ще се опитаме да помогнем с национална отбор на Туркменистан. И помогнем на тях, тъй като имат квалификация, нямат контрола. И твоите хора от Пловдив са им забравили контролата. Така че ние ще трябва ние да изпълним това задължение.